Здравей, Петя, благодаря ти, че си днес тук. Кажи ми какво донес. Ами, донесах един огромен плик с играчки, детски играчки, в най-различни форми и видове, плюшени играчки, такива, които са с тип комплекти. Как ги събрахте? Събрахме ги много лесно. Събрахме ги за изключително кратко време. И всички хора, на които писахме, с които разговаряхме, приеха така много радушно нашата идея. Аз имам изключителното щастие да съм танцов ръководител на клуб за български народни танци Луди, млади и игриви. Не се изискваше абсолютно никаква подготовка, само им казах на моите приятели, моята дружина, както казвам, че правим такава кампания и те се отзоваха мигновено. За първи път ли се включват членовете на вашия клуб по народни танци в подобна акция? Да, за първи път, защото клуба ни от една година, но през тази една година успяхме да направим много социално ангажиращи кампании, за които сме много горди, всички заедно, не само аз. Това обаче няма да ни е последния път, напротив, сега те първа поставяме началото. А защо го правите и защо искаш за напред да продължите да правите такива инициативи? О, да, искам и не само искам и ще го правим. Аз самата съм от 3 години в цялата тази добронамерена атмосфера на кампаниите на Holiday Heroes. Съвсем случайно разбрах от интернет и това е нещото, което ме кара да обединявам още повече хора, защото виждам, че това работи, това мога да правя, това работи. И хората, с които имам изключително голямата радост да са около мен, приемат радушно тази идея и за мен това е много добър показател. Така че поставили сме началото и продължаваме напред. Апелирам към всеки един от вас. Правете добро, усмихвайте повече хора, така ще се усмихвате и вие.